Да влеземе там ли? Какво ще правим там? Ще храниме гълъбчетата ли? Ма да не се оплашат. Татко ли да влезе при гълъбчетата? Да. А Йоана? Тата. И Йоана ли? Майде влизай, и аз идвам. Айде влизай. Само внимай да не паднеш тук при гълъбчетата. Я виж, тук също има много гълъбче. Но внимай, само да не паднеш, защото тук може да се изцапкаш. Опа! Оплаши се гълъбчето. Внимавай, внимавай, внимавай. А! Избяга ли гълъбчето? Айде, хой, да храним отвънка някой гълъбче. Искаш ли? Айде. Остави го това гълъбче, че то се притесни. Ела да видим другите.